издаде гласът си. Татко, ние ти благодарим. Благодарим ти тази сутрин, че имаме привилегията, имаме възможността да издигаме Твоето име. Името на Исус, който значи Спасител. Името Емануил, който значи Бог е с нас. Името Бог Йова Рафа, който значи Бог е специалист и целител на всички болести. Благодарим ти, Татко, днескашния ден. Благодарим ти, Татко, за нашата държава. Благодарим ти за църквите в България, Татко. Както бе всяко славната, Татко, днескашния ден издигаме всякото Господно име, което име на всяко име. За това ти благодарим. Благодарим ти, святи си, Господи. Благодаря ти за всички брати и сестри. Благодаря ти за всички наши приятели, близки и роднини, Татко. Благодарим ти. Благодарим ти още веднъж за твоето влизане, за твоето идване на тази земя, Татко. За твоето идване, което стане напред, стане престола. Дойди на земята, Татко. Някои те очакваха като цар да дойде с колесница, а ти напротив може да се възкачил върху един овчар, върху едно магаре, върху една ослица, Татко. Ти да промениш мнението на хората нашо, да не чакаме цар, да чакаме Спасител и Целител, нашата безсмъртна душа. Благодарим ти в името на Исус. Благодарим ти в името на Исус. Всичко това смени просто в името на Исус Христос. И казваме едномощно: Амин! Казваме едномощно: Амин! Душата ми без тебе Shut up.